Здравейте, аз съм Вики от Мастило. Това до мен е Албена Танева. Здравейте! Ние сме тук днес, за да подарим поредния кашон пълен с изненади от Holiday Heroes на хора, които са в нужда и да ги зарадваме за празниците. Виждате, че си имаме вече приятели. Прекрасни кученца, които пазят нашите хора, при които идваме. Така че отиваме при тях с много усмивки и с подаръци. И топло настроение. Тежичък е кашона. Аз съм здрава. Здрасти! Как сте? Аз съм Виктория, много ми е приятно. Здрасти, аз съм Виктория. Виждам, че има. Ами, ние сме ви донесли подаръци от Holiday Heroes. Аз разбрах, че не за първи път ви посещават те и се надявам това да ви донесе някаква топлина за коледните празници. Благодаря, със сигурност ще е огромно. От огромна помощ ми е. Ами, разкажете нещо повече за вас. Аз мога ли така да седна хоп? Какво да ви кажа? По принцип, оцелявам благодарение на хора като вас от няколко години. Иначе търся работа, това е. А какво ви носи топлина? Освен всички тези неща, които хората правят за вас. Къде откривате всъщност силата за живот? Единствено в сина ми откривам силата, защото благодарение на него. Заради него живея. Как се казваш ти? Аз се казвам Кирчо. Така. На колко години си? На 16. Киро, ние ти носим една играчка, но май си много голям за нея. Нищо. Но виждам, че ти имаш много кучета. Четири са. Да. Добре, кое обичаш повече, кучета или котки всъщност? Не мога да избера. Всичките ги обичам Ние еднакво. ти подаряваме това. Благодаря. Като символ. Да, като символ на твоята любов към животните. А ние сега специално за това прекрасно семейство ще изпеем една хубава песен. За семейство Стаменови специално от Виктория и Албена. Аз ли бях онази вечер, момичето, което ти следеше цяла нощ с очи? И аз ли съм за тебе тази, която буден те държи? Хайде, честно ми кажи. Аз съм тук, няма друг. Аз съм тук, няма друг. До тебе ще остана. Ръцете ти е най-добре. Хайде, погали ме. Кажи ми, имаш ли сърце? В ръцете ти е най-добре. Хайде, погали ме. Кажи ми, имаш ли сърце? Честити празници! Благодаря ви. Надявам се да ви хареса всичко, което сме ви донесли. Ако искате, погледнете какво има вътре. Аз тъй като вече мога за... само да ти покажа това. Какво е това? Нихон го. Чакай, на другата страна ли? Разкажи ни какво е това. Учебник по японски език. Ти учиш японски ли? Лесен е! Моля ти се, кажи ни весела Коледа на японски. Веднага. Вземи микрофона. Корисмасо омедетоу. Много любов и топлина в дома ви на Коледа. На всички го пожелавам от сърце и аз. И ви благодарим, че сте толкова усмихнати въпреки трудностите. Мили Мърлю, весела Коледа. Желаем на теб и цялото ти семейство много хубави коледни дни. Пускам те, не се дърпай. Довиждане.